Така, хора. Впадна телефона от писъка ми. Така, като гледате, че тези две неща, според вас на какво ще играем? Напишете в коментарите, ако съм ги включила. Айде. Така, 100% разбрахте какво ще правим. Все пак да си кажа Safe и Dead. Не знам как се казва самата игра. Safe и Dead. Safe и Dead. Да. Ножицата е решението всеки път. Готово. Тя пък се прави отворена. Готово. Преди малко не го направих, ама... Но отворена се направи. Току-що. Аз ги разбирам, че няма нищо. Али няма всички да ги използваме сега. Не, всичките ще ги използваме. Добре. Аре бе, виж колко са вкусни. Ням. Мисля, че цялото видео. Ох, подредихме ги. Нещо съм мръдна. Добре, айде Катя, затваряй си очите, аз ще избера първо. Така, избирам. Ей това. Ей това. Айде, давай. Вземи чинията и покажи е така. Добре. Аз избирам тая тук. Готова ли си? Готова. Добре. Съм. Добре, айде давай. Аз много да се вижда. Айде давай. Сейф. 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 Умрял. Сейф. Сейф. Дето. What the? Втори рунд. Втори дубъл. Айде сега ти си избери. Добре. Бе, аз избирам ето... Опа. Ето това тук, да. Добре. Ти си. Как седи и гледа? Абе. Опа. Ядеш без мен. Не ям. Айде готова е. Добре. Ти ли си първа? Да. Давай. Ох. Сейф. Аз вече знам кое ти. Ми сейф. Свършва ни времето, така че